не ни върви в игрите срещу Полша. Ами, за съжаление, се оказва така, да. Въпреки че за момент имахме добри шансове, но... Ние сме максималисти в повечето случаи, но Полша пък е много по-напред и като икономика, и като развитие на държавата. Може би и това трябва да се отчете. Ами то, ако така гледаме, в такъв случай изобщо да не храним никакви надежди, нали? Ние трябва да имаме нашите надежди, да се надяваме. Още повече, който излиза да играе, излиза за да печели, без значение колко е силна държавата на противника ви отбор. Успя ли да починеш? Виждам, че имаш тен. Ами да, имам още малко време за почивка, преди да започваме подготовката с клубния ми отбор. Така че възползвам се максимално. От много време не ми се беше случвало. Петък е откриването на Олимпиадата. Ще ти липсва ли този момент, че не си там? Чисто емоционално. Ами да, при всички положения ще липсва, да. Естествено е. Но ще гледам с интерес и се надявам, стискам палци за нашите момчета. Мислиш ли, че решението ти беше правилно сега, когато наближава Олимпиадата и сигурно всеки спортист има пеперуди в корема, когато идва такова голямо събитие? Ами и аз имам, но да, смятам, че решението ми не беше, ми е правилно и продължавам да устоявам това, за което смятам, че е правилно. Тоест, смятам, че нещата трябва да се променят по един или по друг начин и че така не може да продължавам. От дистанцията на времето смяташ ли, че вашата кауза ще успее? Не знам. Не знам, но се надявам силно. Добре, успех! Мерси много.